Здравейте! Социална мрежа започва с актуалните през лятото фонтани, шадравани и други градски водоеми за красота и прохлада. Но оказва се препоръчителна, но не и задължителна функция. Ето този шадраван, например, се използва като място за отдих на работници, а ако се загледате, ще забележите, че вторичната му функция е и на кошче за буклук. Няма лошо, като е там поне някаква полза да има от него, нали така? А за да има полза от нас. Започваме. В социална мрежа очаквайте. Откъде ще ни дойде тези дни късметът и каква се очертава седмицата според звездните аспекти? Човекът, който говори с звездите, Люмиер. Лайковете в социалните мрежи се превърнаха в мощен генератор на пари и депресия. Кой ще спечели преднина в интернет над преварата? Дискусия в студиото. Социална мрежа. Всеки делничен ден от 15:30. Летния ни хороскоп ще научим днес от Люмиер. Добре дошъл. Здравей, добре заварила. Летен хороскоп, да, може би имаш някакво основание. Все пак сме лято и ние ще говорим за тази седмица, която е от 22 юли до 28 юли. Най-същинското лято, мен ако ме попиташ. Не, че ме пита някой. Какво? Не, никой аз не те пита, но ти казваш, че е истинското лято. Но аз имам възможност да си кажа и си казвам. Да, защото в юли месец, ако знаеш, по още от старите хора идват и горешниците, които са 17, 18 и 19 юли. Аз не си спомням дали бяха чак толкова горещи. Не, не, но пак днеска е доста горещо, така че просто ще сменим и датите. И така, започваме с летния хороскоп, както каза ти. Дами и господа, здравейте! Сега ще чуете какво казва Луната за седмицата от 22 юли до 28 юли, все пак на 2019 година. Днес понеделник Луната е в знака Овен и е намаляваща. Това е успешен момент за всяко едно начинание. Затова смело решавайте всичките си проблеми, пак каквото стане най-накрая. Внимавайте много. На 23 юли, вторник, утре демек, Слънцето най-сетне ще навлезе в знака Лъв в 5 часа и 52 минути софийско време. От този час, та чак един месец, като продължителност, това ще бъде звездния миг за всички тези от вас, които са родени под влияние на зодия Лъв. Лъвът е един огнен мъжки знак. Той е фиксиран и е доста постоянен, доста упорит и доста издръжлив. Знаете ли как може да общувате най-лесно с представители на зодия Лъв? Сега веднага ще ви обади. Научете се да гладите косама по неговата посока и никакъв проблем няма да си имате. След като Слънцето възлезе в знака Лъв, естествено противоположния му знак е Водолей, след това имаме две квадратури в Скорпион и Телец, тези знаци ще бъдат малко по-разклатени през този период. Може да им се случат някои внезапни неща, но те, слава Богу, ще бъдат положителни. На 25 юли в четвъртък Луната ще премъне в знака Телец, и също е намаляваща. Този период ще бъде изпълнен с голяма енергия и за това е да я насочите или към спорта, или към пътуване, към туризъм, а някой от вас може да решат да си и ремонтират къщичката. На 27 юли в събота Луната вече ще премине в знака Близнаци и също ще бъде намаляваща. Не налагайте мнението си на другите и особено на вашите колеги, за да не си имате неприятности. Я по-добре довършете започнатите проекти и не се ангажирайте с нови дейности. И сега продължаваме с прогнозите за зодия Овен. По отношение на работата, ще кажете, той пак за работа говори, ви предстои напрегната, но успешна седмица. Ще трябва да работите усърдно и да имате по-голяма увереност във възможностите си да се справите с предстоящите задачи.
Това може да се окаже седмица за приключване на някои проекти, като избягвате да поемате излишни ангажименти, които по всяка вероятност няма да успеете да завършите до края на седмица. Не забравяйте, представители на Зодия Овен, да се съобразявате все пак с възможностите си. Не се опитвайте да носите повече от една диня под една мишница. Почивните дни много от вас ще направят късо пътуване. Стига ви толкова, че времето тече и другите няма какво да научат за лято, поне за тая летна седмица. Зодия Телец. Успехът ви през настоящата седмица е видимо забележим. Една любовна връзка се развива доста бързо и хората около вас може да разберат най-сетне какво става. Това не бива обаче да ви плаше, а напротив, нега и другите да станат съпричастни към радостта ви. Но все пак, успокойте малко страстите. Има време за всичко. За семейните желателно е да прекарват колкото се може повече вечерите заедно с семейството. Особено това се отнася до мъжката половина на човечество. Роднина може да ви потърси с конкретно предложение за работа или бизнес. Не се замисляйте, веднага приемете. Независимо, че слънцето не прави кой знае какъв добър аспект с вашия знак, но именно в този напрегнат аспект ще се какво? Ще се подкваси една много успешна за вас работа. Говоря успешна в материален характер. Зодия Близнаци. И през настоящата седмица се радвате на добри възможности за интелектуална работа, която е свързана с писане и занимания в областта на изкуствата. Засилва се все повече способността ви да анализирате нещата. Но, внимавайте, не прибързвайте, защото сте склонни в някои моменти към грешни изводи. Стремежът ви да сте привлекателни, да се харесвате на повече хора, ще ви направи активни и желание ще работите за своя просперитет. Намирате се под влиянието на миролюбиви и хармонични емоции и чувства, благоприятстващи партньорските, семейните и личните ви взаимоотношения. Май седмицата ще ви бъде под знака на партньорството. Зодия Рак. За раците, които сега се борят с ученето, с кандидатстването в различни учебни заведения, а може би и в профилирани училища, като че ли нещо ги тормози и им пречи на учебните занимания. Разбира се, те са разсеяни, защото явно това е причина някакво лице, което от дълго време смущава дори и сънят ви. Не се обвързвайте с случайни хора и особено жени, те могат да се окажат неподходящи и да ви подведат. Прекратко и на близко разстояние пътуване правите ново запознанство, посредством което получавате както духовна, а най-вече материална подкрепа, която, разбира се, ще бъде един добър стимул във вашата работа, дори и в частния ви бизнес. Пътуването може да е наложено и отуреждането на материални имотни въпроси, свързани с роднините, с родата. Зодия Лъв. Естествено, че от утре слънцето е във вашия знак и настоящата седмица ви поднася различни изненади. Разбира се, те са позитивни, но най-вече могат да очакват дамите под влиянието на Зодия Лъв. Определено една от тях ще бъде свързана с непознат човек или с ново запознанство. Явно слънцето обещава нова любов на много от представители на Зодия Лъв. През тази седмица ще се радвате на отлична хармония и на разбирателство в семейство, а така също и на финансова подкрепа от вашия партньор или от вашите съдружници. Заедно с приятелите ви и те ви помагат да преодолеете трудности, които се явяват при осъществяване на сделки, то предимно с чужбина или с чужденци. Здравето ви е стабилно, нямате никакво основание да се оплаквате, обаче внимавайте да не преяждате. Зодия Дева. Има и такава зодия. Нали? Знаете, така е. С бунтарското си настроение, това е просто изненадващо за вас, може да предизвикате недоумение у колегите, че е у най-близките ви приятели. Явно, лятното слънце ви е напекло повече, а може от това,
че все още е далече момента, в който ще излезете в ваканция. Някои се пекат на морето, а вие се печете на работното си място. Това не ви дава основания да закъснявате за работа или пък да си тръгвате доста по-рано. Това дава повод за клюки и интриги. Възможно е да се наложи да вземете бързо и важно решение, което е свързано с бизнеса ви. Става въпрос за тези от вас, които упражняват частен бизнес, от което ще зависи успешната ви лична реализация. Звездите ви обещават отлични възможности за успехи на изпити или на конкурси, както и успешни връзки в чужбина, свързан с специализация и обучение. Те ви носят и успехи чрез писмена дейност. Изпитвате чувство на удовлетвореност от интелектуален труд, тъй като с услуживата си памет възприемате с лекота всичко, което прочетете. Абе, умнички си, няма какво да коментираме. Зодия Везни. През седмицата, представители на този зодиакален знак, най-добре е да се съсредоточите максимално и да бъдете по-отговорни към работата, която се налага да свършите. По този начин ще оправдаете доверието и доброто си име, което сте изградили до настоящия момент. Бъдете внимателни при работа с пари и финансови документи. Сбъдване на ваше желание отключва неизживени моменти. Възможно е да срещне човек, който ще предизвика у вас любовта. Айде и вие ще имате нова връзка. Самотата, която изпитат мнозина от вас, представители на зодия Везни, може би не попаднали още в семейния капан, се крие внезапното им решение да сторят това именно през тази седмица. Не се обезкуражавайте, ако има объркване в сватбената церемония. Това е за някой от вас, а за по-голямата част от вас, представители на зодия Везни, няма да слушаме сватбения марш на Мендълсон Бартолди, а вие просто се съберете да живеете с любимия си човек. Някои пък решават точно обратно да сложат край на една продължителна интимна връзка. Направете го, ако това вече ви тежи. Зодия Скорпион. Точно сега, през настоящата седмица, може да използвате момента, за да прокарате своите идеи по отношение на внедряване на някои новости в работния процес. Не се заблуждавайте, представители на зодия Скорпион, по отношение на какво? На работния процес, че вие ще успеете, това е така, но се изисква голяма съобразителност и предимно дар слово. През седмицата се радвате на ценни придобивки в дома си. Неща, които винаги сте желали, но никак не сте могли да си позволите. Става въпрос за финансовата възможност. Финансовите ви възможности нарастват. Ето защо може да задоволите този малък каприз. Може да подобрите имотно състояние, най-вероятно, посредством помощта на вашия партньор. Смятате да сложите край на интимна връзка с намерение да я замените на първо време с посещение на културни прояви. Преди да се разделите, казал българина, три пъти примири и един път отрежи. После да не съжалявате. Не, естествено, че вие ще отрежете, защото мнозина от вас правят ново приятелство, което ще им бъде от голяма полза. Зодия Стрелец. За вас седмицата обещава благоприятни новини и събития от финансов характер. Получаване на пари и на други подобни. Чувствате се неудобно да откажете помощ на един човек, но вие имате приоритети, които за момента трябва да следвате. Аргументирайте се добре. Възможни са краткотрайни неприятности и недоразумения в училищен или в работата ви, което е с такт и дипломатичност, вие бързо ще решите. Професионалната ви кадърност е на високо ниво, а ако към това добавите и желание за разбирателство с околни, става въпрос тези, с които работите, седмицата ще премине успешно за всички от зодията. Мнозина от вас
ще изясняват със своя партньор изминали събития и ситуации в интимната си връзка. В много от случаите тези разговори ще завършват с положително разрешаване на отношенията ви. Абе, да си го кажем, продължавате напред. Зодия Козирог. Печелившите ви възможности през седмицата са изразителни. Аргументирано ще постигнете договореното, към които се стремите. Най-вече по отношение на организацията и на финансирането. При някои представители на зодията благоприятно разрешаване на любовен проблем. Навлизате в етап на любовно разгръщане. Вие май да не решите и вие като там кой знак беше да сключите брак. Помислете се все пак. Зодия Водолей. Тая най-много я обичам. Но не знаете. Повечето от вас представители на зодия Водолей през седмицата успяват да реализират много от намеренията си, свързани предимно както с дума и така също с работата. Установявате много интересни връзки предимно в деловите среди. Това е може би една от силните ви седмици през месец, говоря за месец юли. Работата ви през нея ще бъде за вас най-важният аспект. Възникналите трудности в службата благополучно намират своето благоприятно разрешение. Не забравяйте за обективната самооценка. Тук, нали знаете, винаги другите са виновни. Защото не всичките ви постъпки ще предизвикват възторг у околните, предимно в колегите ви. Постарайте се да се владеете, за да имате възможността да прокарате стратегическите си планове. След 20-ти бизнесът ви се увеличава, а оттам съответно и доходите. И накрая, както винаги, това е зодия Риби. Конфликтността ще е характерно явление за някои от представители на знака през тази седмица. Възползвайте се, представители на зодия Риби, от всички възможности, с които разполагате, за да избегнете подобно развитие на взаимоотношенията. С когото и да е било, няма значение дали е с семейството, с тези, с които живеете, дали е с приятелите или с вашите колеги. Шансът ви за печалба и успех е много силен. С отлично въображение и изключително точната си мисъл, вие може да разчитате на една благоприятна възможност за нова работа. Или просто за работа, ако до този момент все още сте безработни. Дами и господа, това бяха прогнозите за седмицата от днеска, 22 юли. Не и до края на юли, но до 29. Желая ви успешна седмица и успешно прекарване на останалата част от лятото. На теб същото ти желая, Люмиер. Ще се видим отново. Чак на септември. Да. Уважаеми зрители, с вас пък ще се видим отново само след новините. Останете с нас. Новините ще ви представи Габриела Николова.